Обикновено момче съм далеч от града. Не искам скъп хайвер с бургер гоня глата. Не си пазарувам от скъп бутик. Признавам, че не съм велик. Обичам спорта и кални големи коли. Признавам, че не съм велик. Стоя си в дуката, както всеки ден. Какво да кажа за мен? Най-обикновен. Точно като мен. Не, няма нищо общо. Не вярвай на